Но тук да е направя съзнание, това те го пускат. Но пак го разберат, защото тук е като ситуации, пък иначе аз рисувам някакви квадратчета и слагам колички, малко по-трудно. Чакай, ще покажа нещо друго. Да видите как хората като България ето сега, като България ще бъде, България, ако стане нещо, има майка ти, баща ти, чичето, леля ти, ето как хората са културни.